Здравейте, маняци, тук Крезияр и време за моята рубрика Gaming новини. Нека започнем. Новина номер 1. PlayStation 4 версията на Path of Exile беше отложена. Ще трябва да поизчакаме малко за Sony версията на популярната игра. Първоначално трябваше да излезе през декември, покрай коледните празници. Но сега се очаква началото на 2019 година. Причината е, че са подценили колко работа има още. Очакват да приключат цялостната работа края на януари и да бъде на пазара през февруари. Но студиото няма да чака с кръстени ръце, а ще досъвършенства порта за PlayStation 4. Оригиналната игра излезе през 2013 година. Даже някои сайтове даваха награда за най-добра игра за PC, а през 2017 година дори излезе версия за Xbox One. Новина номер 2. Натоварена седмица имаше Fortnite. Популярната Battle Royale игра получи гифтинг система, но няма да е задълго. Скоро ще се махне, но се очаква да се върне пак по някое време. Сигурно през следващия сезон. Също плана да пуснат мърджване на акаунти бе отложено за началото на следващата година. Трябваше да е до края на 2018, но причината е, че имат още бъгове и искат да доусъвършенстват тази нова опция. Това мърджване ще позволява да се прехвърлят между акаунти всичко какво сте закупили, както и статистики. Epic може да се похвали, че Fortnite събра 200 милиона играчи, което е 60% за по-малко от 6 месеца. И последната Fortnite новина е, че от Epic обявиха, че ще има нов бъндъл. Този път, като си купи карта GeForce GTX 1070 Ti, 1070 или 1060. Ако си купите една от тези карти, ще получите Fortnite Counter-Attack Set, който включва 2000 V-Bucks, Reflex Skin, Pivot Glider, Angular X кирка и Response Unit раница. А това е доста скъп бъндъл. Една такава карта струва между 300 и 450 долара. Новина номер 3. Anthem излиза до година, но някои ще могат да играят през декември. Не е нужно да чакаме февруари месец, за да играем новата игра на BioWare. EA обявиха затворена алфа за играта и вече може да се записваме. Тестовете ще почнат скоро, в рамките на една-две седмици. Бетата ще бъде кратка, само от 8 до 9 декември. Даже няма да бъдат пред целите 2 дни, а ще бъде на няколко сесии. Целта на тази бета е да тестат матчмейкинга и натоварването на сървърите. Тестът ще бъде за всички платформи, като ще ви трябват PlayStation Plus и Xbox Live Gold за съответните конзоли, а за PC нищо или най-малкото да ви трябва EA Access, но нямам информация за това. Играчите ще трябва да се съгласят на Non-Disclosure Agreement, т.е. всякакви мнения, скриншотове или видеа са забранени, освен ако не решите да бъдете ликари. Новина номер 4. Спомняте ли си Кен Левайн, създателя на BioShock? Той беше доста тих след релиза на BioShock Infinite през 2013 година, но той усилено работи по нови проекти. Даже най-новата му игра вече може да се играе, но само някои късметли могат да я разцъкат. Или по-точно само приятелите и семействата на разработчиците я тестят играта. Надявам се скоро да чуем повече за този таен проект, защото Кен е гений и всички обичаме BioShock поредицата. Новина номер 5. Valve най-накрая пусна нова игра. За първи път от повече от 5 години имаме ново заглавие от легендарното студио, което е направило игри като Team Fortress, Portal, Half-Life и CS. Играта се казва Artifact и е само за PC за момента и струва 20 евро. Общо взето е игра с карти тип Hearthstone, но от към концепт е базирана на Dota 2. Artifact ще излезе и за iOS и за Android през 2019 година и пуснаха трейлер да обявят това събитие. Как се играе играта? Всеки има тестел 40 карти, 5 от които са герои. За момента селекцията от герой е 40. Другите 35 карти в тестето са абилита и айтъми. Играта е разработена от Ричард Гарфилд, който преди създаде популярната Magic the Gathering. Новина номер 6. Red Dead Online най-накрая е достъпна за всички. Онлайн компонента на Red Dead Redemption 2 още е в бета, има бъгове и Rockstar вече разработват фиксове. Те обявиха, че прогреса на играчите може да се изтрие, когато излезе официално и играчите могат да почнат от начало. Още не е 100% сигурно, но да очакваме такива промени. Red Dead Online има мисии, които са преди историята на синглплеера, които могат да се играят соло или кооп. Също има и PvP, както и техен Battle Royale мод, в който играчите се бият само с лък и малки ножове. Rockstar казаха да очакваме много апдейти през следващите седмици и месеци. Новина номер 7. Всички знаем на този момент колко е бъгава Fallout 76. Дори и Bethesda го знаят. Те осъзнават, че тяхното произведение на изкуството е фрашкано с изнервящи бъгове и проблеми. Затова имат планове да пускат апдейти с години наред. Да, правилно чухте, с години. Тези апдейти няма да бъдат само фиксове на бъгове, защото ще има и различно съдържание. Но Bethesda са загазили жестоко. Вече стотици хора са готови да ги съдят заради счупения им продукт.
Случаят е следният. Bethesda обещаха, че хората могат да си върнат копията на Fallout 76 и те ще върнат парите им. Обаче после се отказаха от тази политика и хората се бясни. Повече от 200 са хората, които искат да ги съдят. Адвокатска фирма в Америка е готова да представлява тези жертви. Още не е въведено в съда това дело, защото ще трябва да отнеме време. Но всеки, който иска, може да се свърже с тях и да се оплаче от Fallout 86. Фирмата посочи за пример Alien Colonial Marines, която също беше буклук и хората успяха да съдят Sega, които платиха 1,25 милиона долара. Bethesda се извиняват, но щетите вече са нанесени и хората не смятат да се откажат. Дано студиото си вземе поука от тази излагация. Новина номер 8. Може би скоро ще чуем новина за нова игра по пришелеца. Беше въведен трейдмарк под името Blackout. За първи път чухме слух за нова Alien игра през януари, но вече си има име – Alien Blackout. Може да се окаже, че не е игра, а просто 20th Century Fox си пазят възможността за ново Alien заглавие, което кой знае кога може да излезе. Все пак така правят Activision, които преди време трейдмаркнаха Call of Duty Secret Warfare, но така и нищо не чухме и видяхме. Ако нещо се чуе за нова игра по пришелеца, то е сега на 6 декември, когато ще бъдат годишните награди за видеоигри The Game Awards. И новина номер 9. Тази новина също ще се отнася за The Game Awards. Всички, които следят тези награди, знаят, че по време на церемонията има много анонси за нови игри. Организатор на шоуто, Джоф Кийли, обяви чрез твит, че ще има над 10 анонса за нови видеоигри. Освен това, ще има и новости за вече излезли заглавия. Има много теории, кои са над тези 10 игри, като например In the Valley of Gods, новата игра на създателите на Firewatch. Други заглави може са Soul Calibur 6 или Bayonetta 3. Но ще трябва да изчакаме и да разберем. Определено има сериозни претенденти за игра на годината, както и за всички останали категории. В друг твит на организатора беше повестено, че режисьорите на Avengers 4, братята Русо, също ще бъдат на наградите. Две са възможностите защо да са на това събитие. Едната е да покаже трейлър за Avengers 4, който всички фенове очакват с нетърпение. Другата възможност е да разберем най-накрая нещо повече за играта по Avengers, която се разработва от Crystal Dynamics и Eidos Montreal. А може просто иска шоуто да събере повече аудитория. Може, разбира се, да са всички тези причини. Но това ще разберем на 6 декември. Това беше по-интересно от света на гейминга тази седмица. Надявам се е било интересно това видео. Оставете лайк, оставете коментар, споделете с приятели и най-вече се абонирате и кликнете камбанката, ако желаете още такива видеа и много други. От мен, Crazy Art. До следващия път. Чао!